Здравейте хора! Ще ви споделя как изминаха първите 2 дни на село или по-скоро уикенда, но ние така или иначе по принцип уикендите сме тук. Просто този път беше малко по-различно. Взех малко повече дрехи, мултикукъра, който ми е от огромна помощ и необходимост, защото спестява време в готвенето, което както повечето хора, които ме познават, знаят, че обичам да готвя. Но в същото време не означава, че спя в кухнята, както някои са ми казвали. Тъй, че просто малко пренареждане. Къщата си е чиста, ние си я поддържаме. Просто трябва една идея да я затоплим повече, защото когато не е палено през седмицата, е по-хладничко. Цези, ти искаш да живеем на село? Отчасти да, отчасти не. Асен, ти искаш да живеем на село? Да! Самуил? Да! 7 февруари, преместването е факт. Петък. Малко багаж и потегляме към село. Чак е нереално, но всичко е възможно, когато не е вече просто мечта, а цел. Ти започваш да си задаваш въпроси като как би могло да стане, да търсиш начин. Тоест, караш автоматично ума ти да работи и нещата се случват. Естествено и хапване, пилешко филепека. Тук останаха само нещата на Цези. Той ще си ги допрегледа и учебниците, които си е приготвил. Всъщност учебните тетрадки, тъй като учебниците ги върнахме, но да, столчето ще си го взема след известно време и за село. Всъщност аз понякога се чудя достатъчно ясно ли се изразих. Разбрали се, че досега живеехме в София, но предприехме действието да се преместим на село, където реално сме в по-голямата част от времето, стига децата да не са на училище и детски градини съответно. Решихме да се върнем окончателно там. Или селянката аз, сега тръгваме да ги вземем от детска и ще пътуваме. Ето и как изглеждат сутрините тук. Правя си любимата каша. Сложих елда с боровинки после. Ще сложа 2 белтъка и тахан с черен шоколад и портокал. А след това ще имам да подреждам кутии неща, които купихме. Но първо ще сложа ето тези дечица да спинкат, като се нахранят. Кое е най-честото нещо, което се прави с 3 деца? Ми определено е прането. Бягах. Нищо особено. 30 минутки, почти 5 км. А сега отивам да направя друго любимо нещо, след като кръвта се е раздвижила. Ето ги, кълпазаните са се наспали.
Сега бях в Zoom за добре дошли. Сега имам и една консултация и след това с Валко ще ходим на пазар. Ще остави децата при бабите. Вече дори отиде, за да закара и караваната, която беше тук на село. Но понеже и довърши навеса, който беше започнал и съответно я преместихме на сухо, за да се чака топлите дни, в които ще пътуваме с нея. На пазар сме. Съседното село до нашето, Галата, всяка неделя имат пазар. Сега е доста студено и прехвърча сняг. Едно сиренце и едно какво. Правим гардеробите, защото трябваше да пренаредя дрехите на децата. Като цяло, как процедирам, има дрехи, които са подходящи за градина и други, които са изцяло за подвора. Навън, на двора се цапат супер много, но аз не им забранявам да правят каквото искат, да се калят, да се цапат, да скачат в локвите, дрехи се перат, купуват се нови, плюс това, плюса да имаш 3 деца, да износват дрехите е огромен, готин и да. Тъй, че сега ще им нареда просто дрехите в отделни шкафове, защото те дори сами се обличат. Сами е супер самостоятелен, че дори се грижи за 2-годишното си братче, избирайки му дрехи, помагайки му да се облече, ако се наложи. И за това ми е необходимо те да знаят, това са дрехи за градина навън, нали, премяна и дрехи за подвора и тук в къщи, които може да цапаме колкото искаме. Тези дни предстои да бъде поразчистено там градината, парника, където си беше и миналата година, както и ето тук. Обмисляме ограда, която ще направим, понеже имаме кучета. Тук долу пък беше басейнът, понеже лятото слагаме голям басейн, но и за това ще дойде ред. До сега винаги бабата изцяло се е грижила за градината, но с таткото имаме огромно желание този път и ние да се включим. Защо искам да се включа в градинарството? Защото го усещам като начин, по който си близо до природата. Още повече, че откакто се интересувам от храната и от все повече от това какво слагам в устата си, за мен не е просто модерно да кажа имам си нещо от село, нещо био или не знам какво. Просто като че ли ти сам да си се погрижил от нулата да го създадеш и след това да го изядеш, смятам, че бива ценено много повече. Както когато сам си изчистиш къщата, предполагам, че пазиш една идея повече. Ей! Айде, бягайте! Бягай! Ще има и неделно бягане. Електролити. Чакай да не ги разместиш. Лисицата ти я четох днеска на обяд. Дай следваща. Придържай така. Дай да ти помогна. Имаше една, която много я харесваше. Искаш ли да я намерим? Да. Помниш ли си? Много обичаш и баща ти да ти я чете. Искам тата да ми я прочете. Тата ти сега се къпе. Куче, кажи лека нощ на бати. Лека нощ! Имам, аз тържизам. Дай мръсни ми ръцете. Мръсни са ти ръцете? Да.
Искам аз снимам. Ще те снимам тебе. Кажи как се казва песента. Завършваме влога с Ясен неделно. Хайде да спирам. Давам се да ви е интересно. До следващото видео.